Какво става, хора? Днес ще правим футболни гафове с ония пич. Там, чайте, пак да се вижда добре, ама да, с него ще правим футболни гафове. И ще коментирам също. На! Много далеч, трябваше да викна някой да снима, бе. Гаф! Това е топката, с която ритаме. Гледайте, 100 кара в секунда, просто трябва да го увеличим. Просто отближите екран, за да видите кой е. Това е един пич от Пловдив, през лято идва тук в Смолян, това е Смолян, това е терена, ние не ритаме там, защото са сваляли тор. Жадно. Но да. Това е топката, това ми е десния крак, какво ще правя? Ще снимам там, защото топката отида на другата страна. Преследваме топката и го разкарваме. Колко е забавно. А какво прави? То точно. Вот. Чайки. Там е луд. И това е топката. Сега ще покажа как ще е ритно смело и направо да ударя с тази топка. Чай ще помня за тебе. Преследваме топката. Направо миш-маш тук. Да. Аз гледам много клипове на игри. Имам много абонати. То затова не се очудвайте, ако в канала ми има повече харесани. Такива. Например, Босайде знака. Не се очудвайте, ако има повече от тия, отколкото мои клипове, защото аз не снимам, пък и ми се бъгна качването. Но да, този клип ще го кача. Разстоянието е къс, просто камерата имат някакъв ефект. После ще го оправям. И сега ще видите от другата страна какво е, той ще снима. И аре до после. И хора, върна се. Това път кой снима? Аз не знам. Ти гледах нашата щопка, бе, как литаш? А? Аре, бе! Те си паси, как снима? Не снимам, бе. Това ако да е чудесно. Смешна работа. Гледай, снимаш повече от топка. Нас. Да. Колко ще се покрие лицето в камерата? То не ма ли показва, бе? А? Нищо. Аре, бе, покриш да съм пред камерата, бе. Ще има само теб и двама зрителя. Заради тебе ще натрупам рейтинг. И за какво ти е този рейтинг? Взикам се на просто покажи да видят кой снима. Защото те не успяха да победят. Камерата няма ако се обръща. Така. И да пара. На 6-та минута точно ще спреме. Клипа или ще е малко къс или малко по-дълъг. Скоро ще очаквате да снимам. Перфектно. Не, няма. Няма да я гледаш. Мика, трябва да тичаш към нея. Еха! В тревата. Давай!
Не гледаш? Само по-леко. Само по-леко. И точно на 6-та минута спира. Топката отива в тревата. Да. Какво да се прави? Сега от моя страна и това е пича от Пловдив, дето ви викам, че топката е в тревата. Той като я взим, ще свърши времето. Еми, това беше от него. Вие го видяхте и от мене. Аре, чао те!